Аз нищо съм бъркал. Но този път ще потърся друга магия и съм сигурен, че ще намеря правилната. Звезди да не ми е името. Да видим. И Бог. Я да видим. Да, тук не, тази не ни свърши работа. И я да видим тук. Не, не, и тази не. Не, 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 и тази. Не. Кой има и такава магия? Открих я. Сигурен съм, че сега ще се получи. Ще стане тази път. Сигурен съм. Айде да мога. Добре. Обещавам. Всичко се оправя. Голяма, голяма коледна магия.
Едно. Две. Ще ми остане.